Здравейте, това е първи епизод на подкаста. При мен са на гости фен от София или Свищов? Свищовлия фен. От моя ляво е Антония и треньор и вратар на Академик. Ще се представят с няколко думи по-подробно. Здравейте, казвам се Антония Неткова. Работя за Академик от около година. Занимавам се с организацията, с администрацията, с детско-юношеската школа, с първи отбор, с абсолютно всичко, с което мога да бъда полезна. Здравейте, аз съм Виктор Владимиров и съм главен треньор и координатор в детско-юношеската школа на Академик. Занимавам се с това от около 3 години някъде. Здравейте, аз съм Иван Иванов и от най-старите от младото поколение фенове на Академик Свищов. Защо го казвам така? От 10-та година съм фен на Академик. Помня първото представяне, влизане на Академик Свищов 99-та година. Бях в агитката, когато имаше агитка. Можете и ви да присъствате на стадиона да подкрепяте Академик. Моята мисия е да върна точно феновете на Академик на стадиона. Също така се опитваме да направя фен-клуб на Академик Свищов и да помагаме на тези прекрасни хора тук. Това ще бъде наистина една много добра идея. По-късно може да споделим и нашата идея с момичета и момчета. Аз искам да обърнем внимание на днешната победа, така че тя е прясна такава, да разкажеш как мина матча. Аз не можах да ходя да снимам. Да, всъщност това ти казах и преди подкаста. Извинявам, че съм облечен по този начин, но просто се прибрахме преди броени минути от матча на Враца. Матча на Враца беше много тежък, защото метеорологичните условия бяха тежки, терена беше много тежък, освен че ние играхме на помощния терен, той беше в много лошо състояние. По-лошо от миналата година? Мисля, че една идея е по-добре от миналата година, но беше тежък терен, кален, момчета дадоха всичко от себе си. Мисля, че победата беше категорична с оглед на играта, която представихме на матча. Резултата не го покажа, защото 2-1 те удариха града последната секунда на матча, но с оглед на играта не заслужахме да вкараме още 3 или 4 гола. Ние двамата гледахме от Свелото матча. Ти видя ли головете? Много хубави голови. Малко съм неопитен, защото не знам головите кой ги вкара и не мога да ги разпозная така на велокамерата. Да, може да кажеш кой вкара головите? Иван Ганев. Значи Иван Ганев изравни за 1-1 от Дуспа, която Дуспа мисля, че направи Кристиян Иванов близнака. И последните минути на матча вкара Димитър Николов за 2-1 след чудесно владение на токата в наказателно поле, обръщане и стреляне с едно докосване. Имахме и шанса, защото удара беше с рикошет и влезе, но все пак шанса покрива силните за мен. Тони, към теб имам няколко въпроса. Какво се изразява твоята подкрепа към Академик, към главния отбор? Какво се занимаваш, с какво им помагаш? На първо място започнах съвсем в началото да давам идеи какво може да е по-различно на самите мачове и как да направим така, че да има повече публика. Как да покажем на хората, че ако сме по-добри, ако изразяваме отношението си, ще може да се сплотим и ще може да върнем вярата в Академик, както и ще дадем цялата си подкрепа и към момчетата и те ще могат да дадат всичко на терена. В смисъл това нещо ги мотивира те да са по-добри, да са по-успешни, да вярват, че ние, публиката, сме с тях постоянно. Да, те както казват, 12-ти човек на терена е... Да. Виктор много пъти ми го е казвал. Винаги преди матч и след матч се опитвам първо да мотивирам момчетата. Било чрез него или било чрез треньорите. Било това, когато е домакински матч, да отида. Много им беше трудно. Имах различни идеи. Дори това децата да извеждат футболистите беше моя идея. Отначало въобще никой не отреагираше. В смисъл, все едно беше глас в пустиня.
Но с течение на времето Виктор беше човека, който каза, Тони, сега ще ти подкрепим идеята. Да, и така стана вече традиция. Децата сами чакат, родителите също. Вече сами идват, сами започват да ми се обаждат и да казват, ама сега ще има ли, отново ли ще бъдат там, трябва ли да са облечени, как да са облечени. И вече си имаме такива кодови наименования. Например, пишем си в групите, кода е синьо, всички трябва да сме на стадиона и всички идват, тръпнат в очакване, децата се нареждат, винаги има предварително нещо си казваме, нали, как трябва, кой ще излезе, бият се дори за кой кого ще хване и ще изведе на терена. И става много хубаво, емоцията е уникална. Искам само да подчертая, извинявам се, ако ви прекъсвам, искам само да подчертая, че това не е само за домакинските мачове. Той нито го направи така, че да има и агитка и на гостуващите мачове. Много пъти се събираха с групов превоз, идваха на мачовете и не подкрепяха. Това да видиш на гостуващ мач, нали, на негостоприемен терен, да ти дойде твоята публика да те подкрепи е нещо уникално. Миналата година в Царева ливада, аз също като домакин там. Спечелихме 3-2, беше много труден мач и благодарение на нашата публика, наистина, която ни даде толкова много сили, успяхме да запишем една хубава победа. Без тях нямаше да се справим. Ако можем чрез това видео да кажем на хората, които идват на стадиона, по какъв начин да правим организации когато ходим да гостуваме на някой отбор, как да се свързват с нас, да могат да се запознаят реално имаме си вече ние така сме си ги кръстили нашите дядовци, които са винаги на стадиона. Те са първи, които ни казват на мен и на дамата, с която също работя, е важно да кажа и нейното име Анелия Ангелова. Тя е винаги плътно зад нас, за всички нас. Била в школата, в първи отбор, в организацията за абсолютно всичко. Един от тях звъни на нея, други звънят на мен. Първо питат дали ще има автобус, как може да се организираме. След това звъня на Емил Перушанов. Той пуска постове в станицата на Академик, така че най-малкото, което може съвсем спокойно да пуснат един коментар отдолу и ние ще знаем, че този човек вече е желаещ. Да. Дори могат да пускат и в фен-клуб на Академик Свищов. Има така група в Фейсбук. Аз съм администратор и това е идея. Ще оставим линка тук отдолу. Ще има такова голям блоче. Чукнете към Мак. Харесните видеото. Искам 2 стрелкички да сложат надолу. Идеята на това на фен-клуба е точно това. Едно го гледаш като футболист, нали, вие го виждате и подкрепата на самия терен, как от Свищов цял рейс хора идват да те подкрепят. Но си има и обратната страна. Помня големите мачове, когато влизахме в Плевен, от Червенберг, като ходихме в Горна Яховица, да се събереш 1-2 автобуса фенови, които се събираха на Слънчев бряг, където е официалната ложа на феновите, където е заветното А. Тази трибуна е кръстена точно Слънчев бряг, защото фен-клуба тогава така се събираше и винаги се събирал там. И да подкрепяш Академик от първата до последната минута е нещо божествено. И всеки един фен трябва да знае, че когато е на стадиона, когато дава своята лепта, дали билетче, дали фен артикул, помага на отбора и когато те влизат в отбора, качеството на самия отбор става все по-добро и самия отбор се развива повече и бъдещите деца искат и те да са на мястото на точно тези фенове, които да са или на стадиона, или да са на самия терен, да усетят тази магия на футбола. Като се движа по улицата, тук по главната и виждам деца с екипите на Академик, всички викат: Академик, много добри, най-добрите сме. Вече се познават по улицата, поздравяват. И да се върна на публиката. Аз като
не пропускам мачове да снимам и всяка изминала седмица публиката все по-добра става. Все повече шумно става. Ето на последния ни мач с Горна Оряховица беше уникална. Това иска да вметна. Мача тогава не ни тръгна по възможно най-добрия начин. За първ път, аз играх мъжкия отбор от 2017 година, за първ път чух по този начин да ревне публиката. Ревне имам предвид, че почнаха да пеят, да викат, да окуражават отбора без никакви обиди. И наистина не съм бил в тези времена, когато отбор е бил в Б или А група. Но мисля, че стъпка по стъпка продължаваме по този начин. Мисля, че може да върнем всички хора на стадиона и да стане дори още по-добре от преди. Само мога да ви кажа, че в момента Академик Свищов е единствен отбор в А-група. Български отбор, който като е бил в А-група, няма домакинска загуба от Левски от ЦСКА. Затова и аз го знам, дори да не съм и това е едно голямо постижение, което е за гордост. В Академик са играли големи футболисти. Бащата на Нончев, Иван Нончев. Днеска искам само да вметна, че скочи чак трябва, като разбрах, че сме били братца и че не е част от всичко това. Наистина беше много щастлив. Много големи футболисти са играли в Академик Свищов. И от феновете зависи футболистите да усетят тази любов на терена, защото когато феновете и футболистите са едно, няма кой да спре Академик. Както с мача с Горна Оряховица. Това беше наистина... Долу имаше подобни мачове, защото и публиката, и футболистите, и малките дечица, които се запалват, те първа по футбол и заслужават тези мачове. Това са мачовете, с тези мачове може да растеш нагоре като кул. Аз смятам обаче, че трябва тук да включим в цялата тая картина и управителния съвет. Да. Много важна част, защото ако не бяха те, мога да кажа, че първо никой до сега в България не е имал вело. Ние имаме две камери. Така че отразяваме, освен първи отбор и много да, това искам да... Нека да вметнем новостите, които са се случили в Академик. Те са адски много. Да. Адски много са за този период. Да, за много кратък период мога да кажа, че наистина в смисъл, аз започнах с едни най-обикновени картички за децата за първия учебен ден миналата година на 15. Това беше първото нещо, което направих за Академик. Пак с тази колежка, с собственоръчни средства. Ние си ги направихме, решихме, че ще ги раздадем. Не знаехме даже общо колко са на брой децата. Тогава по това време треньор беше Росен Юлков. Звъннахме му, каза, че е окей, съгласен е. Преди това пък мога да кажа също един човек, който също много помага за Академик. Това е Венцислав Великов. Тогава направихме едни ремонти на изкуственото игрище. Прекарахме едни, скамейки, които бяха занемарени под много буклук и трева. Извикахме част от децата, които тренират в младша възраст. Тогава са били даже и деца. Натварихме едно камионче на няколко курса и аз бях супер благодарна, защото той писа тогава на доста от бащите в групата и никой не се появи да помогне. Тези деца бяха там, само докато ги помолих, те скочиха, натвариха камиончето, дойдоха, пренесоха ги. След това направихме едни благодарствени писма за всички тези, които бяха там децата и ги занесохме в училищата. Те пък бяха супер мотивирани, нали, виждаш ли някой, че е направил нещо за тях в училище. И така, че казах, нали, повече за управителния съвет. Ето, наскоро снимахме филм по БНТ, също, нали, те са част от това нещо. Общината също помогна, подари блузки на много от децата. Нали, ние сме града на те първи неща и смятам, че наистина в отбора се случиха за много кратко време много 100 първи неща. На мен много като фен и като човек, който следи от
над 30 години академик, да видиш такова развитие на самия отбор с техника, с екипи. Това е нещо много голямо и до някъде и моя сбъдната мечта, защото за мен академик искам да работи като западен отбор, какъвто винаги е бил. Защото Свищов като първи освободен град и има академия, има елитно училище като Търговската гимназия. Нали, няма да ме губят от себе за реклама. Не мисля, че е за имена на университет училища. Свалили канала. Идеята е такава, че се работи много професионално. Моите поздравления за господин Емил Перушанов, за както господин Христос Цветанов, за Пламен Александров, който е изживял този момент като футболист, когато академик е бил в Б група. И тези хора дават мило и драго академик Свищов да го има. И аз го усещам с начина на работата, защото когато те работят по правилния начин и всички надолу се работи по правилния начин. Щом един от менеджерите имам професионален профил в LinkedIn, един от менеджерите, който е чуждестранен и той публикува неща на академик Свищов той се чете от чужбина, да докараш национал, който вече го няма в академик Свищов, на дадена държава, нищо, че е роден в България, за Джамал Албадарин да играе в академик Свищов, значи нещата се случват доста професионално и моите аплодисменти за тяхната работа. Аз такова искам да вметна, че Джими не беше само футболист, той беше треньор в детско-университетската школа и се справяше брилянтно с технологията, с план конспекти, с задачите, които си поставяше неуморени. Наистина пожелавам, ако гледат този подкаст, му пожелавам всичко най-хубаво, защото го заслужава. Ще го гледа. Наистина е уникален човек и му пожелавам всичко най-хубаво. най-хубаво. Благодарение на него свалих 15 кг. Не 15, 10. Съжалявам, че не съм го чул в периода, в който се тръгнали, това беше лятната подготовка, но наистина му желая всичко най-хубаво, защото е човек, който дава сърце и душа за футбола. Такива хора са безценни. Нещо искаш ли да кажеш към хората, които гледат, феновете, за родителите на децата, които се чуят още дали да ги записват в академия да тренират? Каня ги, изживяването е прекрасно. Очите на децата, когато са победители, са уникални. Радостта след победата. Песента, която запяват, настроението в автобуса, просто всичко е уникално. Била съм част и от това, Виктор отново ме е дарил и с това да съм част в автобуса с децата на отиване и на връщане след матч и знам, че са много щастливи и доволни, когато са. Ние знаем ли точната бройка на децата, които тренират в академия? Над 220. Над 220 деца. Над 220. Искам да отворя и още една скоба. Преди започна работа това ръководство, ще визирам точно Емил Перушанов, Христо Цветанов, целия управителен съвет. Децата не надвишаваха 70. Бяха 70 деца, това беше 2020 година, малко след COVID пандемията, бяха 70 деца, в момента са 220. Сами може да представите какъв бум и скок е нагоре. И те играят и късно вечер, аз гледам, минавайки по тренировките като почнат от 3:30, от 15:30 продължават до вечерта до 9:30, 10 лято, даже някой път се остави до 10:30. Това е много готино да видиш деца как те играят на терена и да си ровят в телефоните и те спортуват. Децата спортуват на 3 тревни терена на базата на академик, на едно изкуствено игрище, долу зала Септември се използва. Благодарим и на училище Николай Катранов, които ни предоставиха тяхното изкуствено игрище, за да могат да тренират там децата. Също така благодарим и на Царевец, които ни отпуснаха да тренира мъжкия отбор на стадиона в Царевец. Така че базата е огромна. Това означава, че има много трениращи и играещи и на нас не ни стигат с терените. И най-хубавото нещо, което може да отидеш е 5-6 часа вечерта, когато отидете там и виждаш над 100 деца да играят по терените, не се стоят в тях на компютрите, на таблетите. Това е нещо уникално. За малък град като Свищов, за мен това е... Аз винаги, когато оцелвам това време, отбивам в ляво в стадиона и
виждаш, Наблюдаваш. наблюдавам. По някое време на тренировки, даже когато сме стояли с моя добър колега и приятел Красимир Каптанов, просто оставяме децата някакъв път да поиграят вечерта. Така 5-10 минутки свободни, само да ги чуваш как играят, да ритат, да се говорят. Дори и караниците, всички викове, крясъци, пак е забавно, защото това е част от тяхното детство. Да. Реално, което аз едно време не успях да го имам с футбола, се надявам да го предадем на тях, те да го имат, защото те го заслужават. Да, продължавай. Аз мисля, че Академик е на правия път. Ето сега последната новина, която съобщиха в социалните мрежи, че се дари на Академик 2,5 декара земя и следващия проект, който би трябвало да стартира до година, не съм сигурен, за цялостен ремонт на стадиона. Това означава, че може да имаме нови скамейки и всичко да е много ново. Имаме новина. До година ще има ремонт на стадиона. Аз не участвам, защото наистина не знам за какво става, но за мен беше също скоки, че оправиха административната сграда, която не беше ремонтирана, мисля, че 50 години. Тази година се направи основен ремонт. Не мога да ви кажа за колко пари беше проекта, защото не ги гледам тези неща, но мисля, че беше сградата в момента не е една от 400 хиляди нещо. Евро или лева? Не помня. Но сградата в момента не е, смея да твърда, една от най-хубавите сгради в трета лига. Даже бих казал от някои отбори в втора лига, защото... Имаме вече много хубави съблекални за децата. Които много отбори, предполагам, от Б група няма такива съблекални. Да, може да сравняваме с доста големи клубове. Уникални са. Реновирахме нещо, което беше ужасно, миришещо, течащо. Даже беше лошо и за поглеждане. Въобще не съм и в най-смелите си мечти да помисля, че може да стане така. Когато ги откривахме и рязахме лентата, с удоволствие да си подготвях празника. Пролях няколко сълзи накрая, защото беше просто уникално. Не знам дали всички го усещат, обаче аз съм сигурно един от хората, които едно се карам на децата да пазят чисто и да внимават как... Значи ето човека, който ще реже лентата след ремонт. Най-хубавото на тези съблекални е, че голяма част от сумата събрана за тях е реално от родители, от хора, които не гледат за отбора. Дарения. Не сме направили нищо самостоятелно, само ние, това е общо на всички. Даже и ремонтните дейности се извършваха изцяло от начало само от родителите, след това вече имаше група, фирма, която довърши нещата, но всичко започна на добри начала от родители. И до ден днешен е така, смисъл, родители поддържат базата. Да, тук също пускаха в същностните медии пак за родители почистили стадиона. Да. И не само големия, и тези, които са към Стопанска академия, нататък прилежащите части. Имаше доста, на няколко пъти почиствахме, събирахме се, организирахме. Да. Никога не сме оставали нещо, което не ни харесва, да кажем, така ще го оставим. Това е нашата кауза Академик. Винаги сме били сплотени. Мога да кажа, че със всеки изминал ден семейството ни расте, става все по-сплотено. Днеска има 3 са, които са записали 4 даже нови, че понеделник чакаме още 2-3 нови. Всеки ден расте. Нормално. Все пак искат и те да играят срещу Манчестър Юнайтед. Това не е само Манчестър Юнайтед. Миналата година имаше мачове срещу Ювентус. Мисля, че срещу Партизан. Не Партизан. Не, той говори за децата, които отидоха в Англия. Да, но тези същи деца миналата година играха и срещу Ювентус, играха и срещу Цървена звезда, извинявам се, дали срещу Партизан. Така че предоставяме всяка година шансове на децата. Какво ще кажеш за самите деца, как са почувствали? Защото ти слушаш школата, какво си говорят децата за едно такова изживяване, да бъдеш също... За децата ще е било уникално, убеден съм на 100%. Аз мога да ви кажа от първо лице как е било на треньорите, защото си говорих реално с тях, повече не съм обсъждал с децата. Треньорите бяха в шок. На Клиф играха базата на Манчестър Юнайтед, на тази база, която сър Алекс изкарва прословото поколение на Манчестър Юнайтед, клас of 92, нали, клас 92 година, които са Гигс, Колс, Невил и така нататък. И тези деца играха на тези бази, където е стоял сър Алекс, където е стоял Пол Сколс, Гигс. Сега беше нещо страшно. Само да
стъпа там и всички ми казаха, че се настръхвали. Аз настръхвам само когато го говоря. Аз съм огромен фен на Манчестър Юнайтед по принцип. Двама сме. И наистина е нещо уникално. Децата, понеже аз пък разговарях много с родителите, изпратих ги сутринта рано, когато тръгнаха да лечат. Подготвях абсолютно всичко заедно с тях, притеснявах се заедно с тях, всичко да е изпипано от към подготовка. С Емил Парушанов сигурно 10 пъти поправяхме полицата застрахователната, защото имаше много сгрешени неща. Но в крайна сметка всичко подготвихме, излетяха, пристигнаха, кацнаха и първите така обратни връзки, които получих, бяха от няколко майки, които ми снимаха и ми изпращаха на Viber, че децата са били супер впечатлени, че след 8 клас ще останат там, отиват там да учат и да играят. Въобще бяха едно от децата, даже нищо повече не е казал, само каза, тук всичко е много голямо. Всичко е много голямо. Ама кое точно е голямо? Ами всичко е много голямо. Така че за тях е било всичко много голямо. Друго, което е, ние говорим само за Манчестър Юнайтед, но тези същите деца играха и срещу Nottingham Forest. И те не играха на някоя не играха на някоя случайно игри, те играха на тренировъчната база. И реално до тях тренираше мъжки отбор на Nottingham Forest, се готвеше за мача му в събота или в неделя. Не мога да ви кажа срещу кой отбор. Аз го бях сигурно така на решетки, щях да ги гледам. И аз на същия. Нямаш да гледам най-вероятно мача да го стане някой колега да го води да гледам Nottingham как тренират. Но... това все пак Nottingham Forest, 2 шампионски лиги, Брайан Клъв, уникален отбор. Уникална история. Както за мен цялата висша лига, но това вече е тема за друг подкаст. Аз мога да се похваля. Днеска този колега ме научи какво е засада. Вече официално знам какво е засада и мога да креща по стадион, докато снимам. Засада! Това в момента ми е най-трудното нещо, защото реално имаме една групичка от мънички дечица, които ги вземе да играят при по-големите. И то при по-мъничките реално ти нямаш засада там, но при по-големите вече на футбол 9 имаш засада. И във футбол 7 изискванията са ми примерно на пряк свободен стой пред вратаря. Вече на футбол 9 не мога, ако му кажа махни се оттам и той не може да схване, защото трябва да се махне да не стои пред вратаря на пряк свободен. И реално сега там става по-трудно. Така че ще покажа някоя тренировка да дойде да ми обясниш какво е засада на малките. Аз не мога. Много е лесно. Или листи, или химикал. При мен не стана върху кашон. Обаче не става толкова лесно, когато имаш 20 деца на 8 годинки и с листи химикал, само ще кажа, че ръцете стават татуировки. Вървим към края, нещо да кажем към... Да, пак искам да кажа как Тонето беше почнал, че нищо от това нямаше да е възможно, ако не бяха управителния съвет. И пак казвам частно, че Емил Парушанов и Христо Цветанов. Тези двамата отнесоха толкова критики към тях, не са ги споделяли някой, винаги преглъщаха всичко. Реално на показ нищо не е излизало, но зад кулисите имаше много неща, които не бяха наред, когато подхванаха нещата и за кратък период от време, защото за мен 3 години не са много дълъг период от време. Промениха изцяло структурата, абсолютно всичко. Базите вече са в топ състояние, може да се тренира тях, защото допреди няколко години терените бяха в окаяно състояние, не може да се тренира там. Средният беше неизползваем терен, нямаше изкуствено игрище, не можехме да ползваме Катрана в зала Септември, Царевец. И тези хора направиха всичко това да е възможно, така че едни огромни адмирации към тях, към абсолютно всички, които са с идеята за Академик Шоф. Защото Академик Шоф е това. Академик е хора като Антония, хора като Венци, както казаха при малко Велико, който си остава собствената работа, собствения бизнес, само и само да помага на отбора. Ти си един от тези хора, Ханес също. Мога да ги споделям така до утре. Николай Нончев, който е син на Иван Нончев, големия играч на Академик Свищов. Който стои повече, даже бих казал някой да стои повече от мен на тренировъчната база, за да помага на децата да ги развива, никога не отказва нищо. Това е Академик, е много голямо семейство за мен. Всички родители, които помагат, всички деца, които се идват с любов, които гледат с такива кокорени очи. Всеки път. Това е Академик. Всички, които си закупиха златни карти. Да, златни карти. Трябва да споменем. Защото има и такива, които са на много далечен континент и отново са част от това. Дума за благодарностите и как предходните треньори са надграждали. Да, също така мисля, че е редно да спомене за хората, които дойдоха отвънка и реално поставиха Академик на първо място. Да. Хора като Роси Милко, който беше първият директор, ако не се лъжа, на детско-юношеската школа, който положи всички основи, който дори аз благодаря на него станах този треньор. Аз не съм се срещал и не съм... Някой днес надявам се срещал, той е уникален пич, уникален човек и аз реално съм взел много неща от него. Искам, може да благодарим на Радостин Александров, който надгради на тези основи, които беше вау. Всичко, което показва, всички новости, които вкара, цялата технология, която
внесе в клуба. Ти реално съм влезеш с него, ти му днес на него там, Да. за целият опит, който аз натрупах при него, 6-7 месеца, мисля, че беше Свищов, но бяха 6-7 много добри месеца, защото ние загубихме реално 1-2 пъти. Той един беше също горе. Една страхотна вечер при закриването миналата тази година. Чудесна гала вечер беше. Да. Също така и да пожелаем успех на Георги Онов, Да. който дойде преди 2 седмици, вече е сериал 3 поредни победи. Изключително добър човек и лесно се работи наистина с него. Пожелавам успех с цялото сърце. Мисля, че всички фенове на Крик, в които вече са адски много и наистина стават всеки мач все повече и повече. Наистина всички му стискат палци. Просто И нека остане при нас. Нека остане при нас по-дълго. Нека остане при нас. Просто феновете на Академик вътрешно са го чувстват, но точно заради предишни години и начина на слаба работа. Нямам против никой треньор, уважавам ги. Всеки един треньор, който е минал през Академик Свищов, е оставил своята лепта за тая кауза, но в момента феновете трябва наистина да повярват на отбора. За пореден път ще го кажа, елате на стадиона и подкрепете Академик. Когато феновете са едно с клуба, нещата се получават лесно. Както видяхте на мача с Горна. Тогава помня Александров, който го споменахме по-рано, беше като тартор на публиката, вкара цялата енергия и хъз, цялата с негова енергия и хъз в тази публика, тя ревна, той ги разпяваше, пееха ли да снима, футболистите ли да снима? Реалната беше уникален на мача, беше за мен сърцето на отбора Бакеро, вълшав като сварна за този матч. И Хайне, благодаря ти на тебе, че запечатваш всеки един момент за винаги в твоите обективи. Последният ни матч е следващата седмица. Следващата седмица играем срещу Етър 2. Матч е от 14:30 над градския стадион Академик. Елате. Заповядайте. Да, заповядайте и се наследете на магията на футбола. И след това до година е следващия. Да, вече не мога да ти кажа. Там след февруари. Да, приключва първия полусезон и как се нарича? Първия полусезон, да, приключва. Мисля, че ще има сега почивка някъде до януари месец, да си минат всички празници. Школата ще работи до 20 декември, след което ще спрем за празници, нали, 20 до 5. И реално на 5 януари някъде ще почне школата. Мъжкия отбор вече Георги Онов ще си каже, нали, но... Подготовката, да, ще ги очаквам. Някъде тя ще почне до към 10 януари. Моя лично мнение, не знам вече, не мога да гадая. Оставили сме всичко в негови ръце, имаме пълното доверие, така че смело напред. Пък ние ще се погрижим той да остане. Ами какво не стана да благодарим на всички, които са за каузата на Академик и да приключим епизода до тук. Аз имам идея, само да вметна, че искам това да стане като рубрика или като коментаторско предаване, студио. Идеално, ако един пациент сте по това време след 9 часа, защото ни тогава сме свободни. Да, един ден в седмицата, или ще е събота след матч, или ще е неделя. Знаеш, кой си мисля, че може много готин? Идва по едно детенце. Да, това го споделих. Ако може ти футболист, представител на може да се роди. Да, така ще е готино. Добре. Ето нашата топката е прехвърлена към организатора. Добре. Мисля, че всички биха искали да видят за мен е капитана на отбор и за мен е най-голямата легенда в историята на Академик, защото над 700 мача. Не мисля, че ти си по-голям фен от мен на Академик, но не мисля, че някой има над 700 мача. Говорим за Иван Ганев. Мисля, че за мен той трябва един от хората, които да дойдат тук, защото... Един от първите. Защото просто, пак казвам, за мен е най-голямата легенда на Академик. Реално ми е помогнал страшно много, когато започнах в мъжкия футбол. Помогна и миналата седмица, когато трябваше да вода отбора срещу Павликени. Наистина уникален човек и мисля, че всички трябва да го разберат. До следващия епизод тогава. Той стана ясно, че ще има продължение. И така. Топката е хвърлена към Иван Ганев. И до скоро. До скоро. Чао. Довиждане.